Мъдрости от Уорън Бъфет. Единственият начин да получиш любов е като даваш любов. Дразнещо е, ако имаш много пари. Мислиш си, че можеш да напишеш чек «Ще си купя любов за $1 милион». Нещата обаче не се случват така. Колкото повече даваш любов, толкова повече получаваш. На практика, когато доживеете до моята възраст, ще измервате успеха си в живота по това колко от хората, които сте искали да ви обичат, всъщност ви обичат. По-добре е да дружите с хора, които са по-добри от вас. Подбирайте си хора, чието поведение е по-добро от вашето и вие ще се движите в тази посока. Не можете да сключите добра сделка с лош човек. Изглежда има една извратена човешка склонност лесните неща да се правят трудни. Не е нужно да си ракетен физик. Инвестирането не е игра, в която човек с коефициент на интелигентност 160 побеждава този с коефициент 130. Независимо дали става въпрос за акции или чорапи, обичам да купувам качествени стоки на ниски цени. Аз съм по-добър инвеститор, защото съм бизнесмен, и съм по-добър бизнесмен, защото съм инвеститор. Ако за това да си страхотен инвеститор се изискваше висша математика или алгебра, щеше да ми се наложи да се върна към разнасянето на вестници.